The Shadow и с мене. Xenox RP... Той си извинявайте, JRP 222. И Кайон. Да, съм Кайон. Да, Той извинете за грешката. И ние ще играем Balloon TD5. Кайон е нов такъв от нашите епизоди. Да. Нашата група. Да се знам, че скоро е нямало клипове с Зено, които с Джей. Защото аз всеки ден снимам по 2 епизода, ако някой не знае. Да, хора, почваме. До сега сме оцелявали много. Да, като дойдат ние зелените балони, най-голямите и не можем просто повече. Дойдаха едни червени, една черта и едва ме убихме. Даже не можахме и минаха. Да. Знаеш ли, че... Нямаше да говорим на друга тема, какво? Да. Сега, трябва да съберем за нинджата аплейта и... Не говориме и можем само да играеме. Само да ви кажа, Джей измисли идеята да снимаме. Но Да. аз исках да снимам още от малък, защото първият ми ютубър, който гледах, Дидо там се заредих, исках да снимам, но беше масран. И ако Дидо вижда този клип, моля да хареса. И да се абонира. Той е любимия ютубър. Да. Всички, кой си купам, те искам него. Едва ли ще го гледа, такъв неизвестен Да. ютубър като мен. Да гледа Дидо. Той Дидо е много добър ютубър, да. Но да хареса видеото и да се абонира. Дидак, чули? Хора, аз от 5 годишни исках да снимам, но обаче винаги ме е било срам. Но сега има малко много. Добре, Кайл ще отиде да яде, защото човек е гладен. Дидо не само на характер е добър, но във всичко. Моля отново Дидо да хареса нашия клип. Няма да го гледа, разбирате. Просто това е impossible. Ако гледа, много по-добре за него. Ако Дидо, ако гледаш този клип, да знаеш, че от Xenox, Джей и The Shadow имаш най-големите поздрави. Само да ви кажа, ако гледа брата на Дидо, пак ще е хубаво. Да. Добре, хора. Това мога да кажа на глас. Малко ми е трудно да говорим в този клип много. Да. Може би ще направим няколко клипа на това и ще качвам през ден един, защото Да, става. ми харесва. И се надявам много, абсолютно много Дидо да види видеото и да го хареса. Добре, просто защото знам някакви хора. Взема да ми се видят хора. Нямам скоро, че не говоря, ама обичам да не говоря, когато играем. Пак моля Дидо, ако гледа този клип, да хареса и да се абонира. Да, хора. Само да ви кажа, в следно време Xenox не е сигурно не е качвал с него не съм качвал 1, 2, 3 седмици. Също благодаря ви. Май съм качил това видео вече, където показах канала на Предатора и си гледах своите клипове. Да знаете, че The Shadow само още 2 дена и има рожден ден. И ще ми си купуват PlayStation 5, защото аз мога да си
пари към 50 лева и от рождения ден още пари ще съберем. Защото имах към 200 лева, но си ги скачих за малко неща. Имах преди, но си ги скачих за таблет. Сега ще говорим. Просто нещо. Сега ходим малко. И до нас се случи едно природно хубаво бедствие. Малко торнадо. Да. Малко беше. Ако беше голямо, ние щяхме ли да стоиме тук. Ако беше голямо, щеше да ми се пъсне сърцето още преди да ме е грабнало. Аз ще взема да бягам с Вила. Да. Всички сили. Взимаше една лопата и почваш да копаеш, зарабеш се жив и готово. Ама после ще погинеш, защото няма да имаш въздух. И ще стигне за няколко минути. Ще свърши въздуха. Какво? Човек издържа без въздух около 10 минути, а ти ще стоиш около 20. Какво да си взема това? Но просто малко. Не знам дали е възможно. Извинявайте, че заменихме темата. Да. Сега, съжалявам, ще малко си говорим с Джей, просто. А Зенок си играе. Сега ще говорим малко по играта. Да се върнем към играта. Играта е много хубава. Само, че нека да Предпочитаме вия. Пишете, Само, че теглете, нека да без да правим мислите. малко на пауза. Здравейте, приятели. Отново се върнахме. Отново се върнахме, да. Да знаете, че след няколко минути ще свършиме. Защото все още нямам позволението повече от 15 минути клип. Да. Става се да... Самата програма не ни позволява. Не ще ни позволява програмата. Просто хора трябва да имам разрешение от YouTube. Първо човек трябва да направя да влезе в компютъра да пиша някакви неща. И не ми се занимава. Просто ще да правя. И убиваме още няколко балона и Слушаме на 10 минути май ще случим, след да стане много кратко. да. Ой, получихме ранг. Това е готин. Какво прави? Това е готин, бе. Просто казах, той е готин. Хора, той вика ранка е готин. Казах да. Този ранг е готин. Не казах ранка е готин. Да, все едно. Съжаляваме за шумовете от коли. Да. Просто Сме вънка. на двора ми. Да, каза природа. Да. Извинете за малко. Съжалявам, но не снимаме с камера, защото Зенок ги е сам. След 2 минути спираме, за съжаление. И ще направим продължение точно на час, скочен час първа хора. Да. Час втора ще... Балоните ме кефят. Защото са разнообразни. Едно някой яде. Хора, Зенок! Полудя! Да, той полудя, сложи един ранг супермени. Това е направо уникал. Аз мислих, че ще сложи нещо слабо. Но Зенок трябва да ги апгрейдва и да видят на по-далече. Знам! Ето е Ленджин. И вече видяхме далеч. Не, падна ми яките хора. Падна ми яките хора. Когато пускаш някой герой, се накруска картофки. Да. Добре, довиждане. Изчакайте малко, ще сложим малка пауза. Или направим Не. един на пауза. Не. И довиждане от вас ви казваме. И чао, чао. Чао От нас.